Veliko ste hora, kak vedno šti grem Fifa Mobile 19. Prvo da mi vidite v bolje. Odvalje ne. Naj imamo mi kip toz, ne imam žele. Točno pa bi to pozdaš te kraj. Je veli bok 70, je ne. Просто си махнете или пък станете, ако ви харесва. Също така, ако събера пари, може да се купя даже PlayStation Fifa 19. И дори ще стане още по-яко. Вижте аз колко ли поинтс имам. Точно така. 1056. Още малко и мога да спечеля
този красавец. Съм 10 на 5, 70 на 60, 70, пасинг, 75, агилити, 28 дефендинг, 63 психика. Направо, идем се да се гърна. Еми хора, се мятам на следващия матч. Еми хора, играем срещу Дотман, дано да спечем. Дано. Гомес на терена, ложи Хайер Кейн. Гомес. Дембеле го настига. Гомес. Удар на Гомес! Какъв пропус! Какъв невероятен пропус на Гомес. Някакъв любимък нещо. Направя сега, трябва да тича бързо! И почвам бейвам бата. Почвам бегам, бате. Мале, тъж накрая ще ми вкара гол. Аз едва се различавам екипите. Още по-лошо. Добре, това се това се различавам екипите. Хора, следващия клип може да бъде на креатив за стручност. Не знам. Или на Shadow Neighbor за телефон. Само кажа, телефон. И следващия клип може да е това. Не! Какво спасяване? Спасяване на вратаря. Браво на поповката. А поповката си. Мое. Яко пей спасаш. Пов. И хора, майки, какво правим? Какво прима? Спърс? Не е ли? Все пак, падна. Джошки някак. Виждаш, как иди. Все пак, Неймар Джуниор. Върви! Не, добре, какво става тук? Пак някакви глупости за такова, за някакви глупости за... за пари, такива... Дай голос, можеш ли дистанция? Не. Къде е Роналдо? Не чу. Че, Роналдо? Правил, правил. Ай, добре. Това е Макс, играчка с Роналдо. Само е пиано време. Ай, Роналдо. Аре! Losers!
Ну, версия мало. И почему бегал, бате? Ебало. Мама, как я ловись. Nossa, não, o desce. Eu aqui não estou vendo nada. Não estou vendo nada. Surprise, motherfucker. Para. Astro! Хора, мисля, приключил с този клип, защото става лед. Следи ми следващото видео. Чао!